Таванчета. Таванчета. А, тя го затвори цвета това. Двойна скарана директа. Баните и гледай обекта свети, гледай. И гледай баните, гледай. Това е става. Мерцеве, гледай. Милиметърче. Ще фугата тук. Гледай, милиметър нямах. Бах ти баните. Гледай. Я покажи сега. Я да видим другите бани. Я да видим. О, гледай. Гледай коста, гледай. Гледай, шарка ли няма? Гледай костатка. Виж отворчета. Чакай тук да ви покажем сега, гледай. Хоп. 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 Качва се тук. Хоп. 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 Лайсница е Мерцедес. Тук е ръбчето, бе. Микрон няма. Микрон. Тук е шарката. Добре, добре. Харесва ми. Няма на пода. Оле, ма тя е на пода върви. Скатнете. Тук паркет ли ще слагам? Не. Там е паркет, добре. Там е паркет. Бани.